Другата трагедия от снощи – пожар в дом за възрастни хора в село Рояк отне 9 живота. Какво се случва с останалите обитатели, ще разберем от Петромира Кирчева, която е в село Аспарухово. Днес там дойде и социалния министър Гълъб Донев. Здравей, Петромира! Здравейте от село Аспарухово. Зад мен виждате общинския хотел, в който са настанени 48-те обитатели на дома за стари хора, който се запали късно снощи. Част от тях бяха взети от близките си още рано тази сутрин. Всъщност говорим за един или двама души. А останалите се намират тук. Община Дългопол осигурява както хранителните продукти, така отоплението, осветлението. Купили са и медикаменти, дезинфектанти и казват, че възрастните хора могат да останат тук, докато е нужно, тъй като няма как да останат на улицата. Днес на място дойде и социалния министър, който да се срещне с тях, с хората, да разбере какво се е случило, от какво имат нужда. А те имат нужда основно сега от дрехи, тъй като всички лични вещи тяхни са унищожени, и от лични документи, тъй като и те са унищожени. Чуйте какво каза още социалния министър. Разговарях с част от хората, които са настанени в дома. Чувстват се добре, отлично. Разбира се, стресирани са и оплашени от това, което се е случило в дома в село Рояк. Пожара, който е възникнал, някои от тях нямат представа какво се е случило. Но тези, които са контактни, с които разговарях, се чувстват добре тук. Още от август месец с моя заповед е разпоредена проверка във всички домове за възрастни хора в цялата страна. От тогава текат проверки от страна на Агенцията за качество на социалните услуги. И след като бъдат установени причините за тези смъртни случаи, Агенцията за качество на социалните услуги от 1 януари трябва да прелицензира абсолютно всички социални услуги в страната, които са регистрирани по Закона за социалното подпомагане, така че тези, които не отговарят на изискванията на новия Закон за социалните услуги, съответно ще бъдат затворени. Повече информация очаквайте в централната емисия новини на BTV в 19 часа. Благодаря, Петромира.